сетих, че трябваше нещо да ти праща. Ивана, насам! Насам? Не мога да повярвам. Аз си Ти не си готвиш? Аз си не. Това конкуренция ти прави. Хареса ли ти? Обърни се към... Диди, ти на колко си? На бутилка и половина, ама те... Личи ти. Колкото и да се опита да им кажеш на ухото, камерата всичко запис. Това филмче ли? Ще бъде качено в YouTube. Ще бъде качено в YouTube, да. Ало, прекрасна. Ивана, харесва ли ти? Да, много е яко. И много е тежка. Много тежи. Еми, пожелавам ти толкова колкото тежи тази торта, толкова злато да имаш. О, мерси. Пряк и преносен смисъл. Достатъчно ще има весна. Нали? Супер. Тя е по-тежка, ама нищо. Добре, чакай. Къде е коня? Да се как сме? Ние сме по семейна рецепта, давам си пътежна сладкавица. Вие си взем 20 година.